Казвам се Кремена Шопова, председател съм на Българска федерация по спортни и танцови дисциплини. Това е неправителствена организация с нестопанска цел, която се занимава основно с подкрепа, откриване, съвършенстване и развитие на млади български талантливи деца и младежи. Програмата ни е много интензивна. Сутрин в 8 без 15 започваме с крос до плаж. На плажа правим обща физическа подготовка с много натоварваща програма за всички мускулни групи на тялото. След това правим екзерсис и водна гимнастика, след което чак идва закуската. Тази година имаме от Италия, от Мексико. Супер! Страхотни сте! След закуската започват уъркшоповете. Това са семинарите с менторите. От 10 часа започват до 2:30 след обяд. След това е обяда, почивка до 4 часа и от 16 часа до 8:30 отново имаме уъркшопове по групи и екипи. Вечеря до 9:30 и от 10 часа имаме последен семинар за капак. Упражненията, които правим, елементите, композициите в пясъка и в морето, в водата, да, те са много изтощителни, много изморителни, но имат двоен ефект. Хем приучват тялото на поносимост и на натоварване и смятам, че това е и с изключително здравословен ефект. Нашия лагер се провежда в рамките на 13-14 дни. Започва се изключително интензивно. Програмата ни наистина е така много желязна. Даваме възможност на колегите, които идват отвън и зад граница, да работят в по-голяма степен с участниците в лагера, а ние, националните треньори, се ограничаваме с по-малко работа, за да имат възможност децата да натрупат външен опит. Чао, sono Paolo Londi, faccio di professione coreografo. Il mio stile, diciamo stile o comunque genere di danza è danza contemporanea e teatro danza. E quando avevano finito avevano molta carica, quella carica che la gente in strada può dare. Rolling the world mine till the time that I found her.
but that you Искам да кажа нещо за танца. Кога минеш през румънско, не свири, отчите надсвират. Кога минеш през сръбско, не пой, отчите надпоят. Кога минеш през бугарско, не играй, отчите надиграт. Казвам се Захари Нанков, да знаят, че нищо не трябва да става преко сили, да си доставят удоволствие от нещата, които правят на сцената и в залата, защото в крайна сметка танца е начин на изразяване, начин да доставиш удоволствие на себе си и да предадеш някаква емоция на публиката. Хубавото нещо на танца е, че той е многообразен. Както всички бяха прекрасни. Формидабле! Formidable, tu étais formidable, j'étais formidable, nous étions formidables. Formidable, tu étais formidable, j'étais formidable, nous étions formidables. Oh bébé, oups, mademoiselle, je vais pas vous draguer. Promis juré, je suis célibataire depuis hier, putain. Je peux pas faire d'enfant et bon, c'est pas hé, hey, reviens. 5 minutes quoi. Je t'ai pas insulté. Push. OK. No down. There. Yes, thank you. Здравейте, казвам се Яница Атанасова Шопова. Стилът, който аз практикувам, който тези две седмици водех, е танц. Със съвременен танц. Good.